ако и да спечелите целият свят, какво ви ползва, ако изгубите душата си? Днес човек се стреми да бъде само успешен в този свят, да бъде успешен в материалното, да бъде вървела, да бъде познат навсякъде, да се говори само за него или за нея. Много хора са се устремили към тази посока, но дали тя е правилната за живота на тези хора и дали това е правилната посока за онези, които се намират в това послание? За мен лично успешният човек е онзи, който успява, е този, който се доверява на Господа, този, който следва призивът от Бога, който се посвещава на Божието Слово, Божието тело и се посвещава на мисията, която има Христос за Него, за теб, за мен, за всички нас. Аз тогава бих казал, че сме успешни, когато сме успешни в дома си, когато нашите близки се гордеят